İlhan Küçük, председател на Младежко движение за права и свободи и евродепутат. Уважаеми господин председател, уважаемо ръководство, уважаеми народни представители, Türkiye'den ve Bulgaristan'ın dört bir yanından gelen çok değerli misafirler, скъпи братя и сестри. Днес се събираме за пореден път, за да почетем с болка паметта на едно невръстно дете, дало живота си за българската демокрация. Заедно с това да почетем и паметта на нашите герои, отдали живота си, младостта си и всичко, което са имали. За това България да бъде по-демократична, по-справедлива и да живеем в една страна, в която правата и свободите на всички се зачитат. Независимо какъв етнос, каква религия, цвят на кожата имат, независимо в какво вярват. Мечтата на това поколение е била България да бъде част от НАТО и от Европейския съюз. Признайте го, уважаеми демократи. Обръщам се към цялата демократична общност. Кажете го на глас. Движението за права и свободи и тези пълни площади направиха възможното днес България да бъде част от НАТО и от Европейския съюз. Толкова ли е трудно? Трудно ли е? Трудно е, нали? Защото се изисква усилие. Направете го, както го направиха през 56-та година. Както го направиха през 68-та година. Недалече от нас Унгария и тогава Чешката република. Имената на героите от 56-та и 68-та отдавна са в учебниците по история и те се изучават. Защото това са мъдри нации. Знаят, че единственият начин да продължат напред, държейки се ръка за ръка, е да намерят упование в историята. Да потърсят и да намерят грешките си. И това да бъде техния начин да изградят следващите поколения. Без да търсят вина. Без да търсят начин. Без да търсят оправдание. Просто да приемат фактите. Да, днес е и момент, в който трябва да си кажем и няколко думи за българската демокрация. Говорейки от трибуната на Европейския парламент, а нашите колеги, говорейки от трибуната на българския парламент, винаги сме казвали, че се гордеем с много неща. Ние се гордеем, че България успя да спаси своите евреи. Не ги прати по концлагерите. Исторически факт, с който всеки един български гражданин трябва да се гордее. Ние се гордеем, че сме част от НАТО и от Европейския съюз, а преди това направихме преход от тоталитарен режим към демокрация, без да пролием капка кръв. И това ни даде правото да бъдем част от тези съюзи. Гордеем се, че днес Движението за права и свободи е българска либерална партия и защитава всички права и свободи. Ако преди 35 години ние сме търсили упование, ние сме търсили защита на нашите права и свободи, днес света се надява на Движението за права и свободи. Нещата са обърнати, но има неща, с които не можем да бъдем горди. Аз не се гордея, че един циник в българската политика днес е заместник-председател на Българското народно събрание. Този, който блъскаше моите майки и сестри, този, който блъскаше вас, този, който ви казваше няма как да влезете на територията на Република България. Защо? Тя не е ваша родина. Защо? Да не упражните правото си, дадено от Конституцията, да гласувате за коя да е политическа партия. Този циник днес е един от заместник-председателите на Българското народно събрание. Ако бяхме истински европейска държава, то отделно щеше да бъде в болнището на историята и никой нямаше да го помни. Но за съжаление такива хора се награждават в българската политика. Отива си 2019-та. На мене ми се иска 2020-та да бъде по-спокойна. Обществото да не се противопоставя, а да търси начини да решава големите проблеми, които стоят пред страната ни. Институциите всеки ден да не се карат.
и да вкарват в този огромен разлом българските граждани, а да им дават надежда. Политиците да не си играят със страховете на хората, а да им показват верният път за излизане от кризите, които неминуемо стоят пред нас. Иска ми се да живеем в една такава държава. Вярвам, че ще го постигнем заедно. Този площад многократно го е доказвал. ДПС многократно го е доказвал. Да сте живи и здрави. Екибин Ерминджи Елоназа. Саалкуа, Хош Гюрюле, Мутлуукуа и Мютля Кашуин. Саалкуа, Варуин и Кеварсинс. Саалкуа, Варуин и Кеварсинс.